Здравейте всички! Аз съм на 87, това е FIFA Champions League 6. И говоря аз първи, защото това е моят 50-ти клип, кефе са... Честито, братан! Моля! Епични звуци от някакъв морж. И така... Аз съм Стайко Чипиков! Искам първо преди да съобщим отборите, да напишете в V-Box Миленчо с първата главна буква М. Миленчо на море много е яко. Може да има някакъв специален клип за него, така. Така, добре. И днешния отбор са Ман Сити, Ливърпул, Масилия и Челси. Аз играя с Ливърпул и Челси. Наско играя с Ман Сити и Марсилия. Значи първият матч Наско играя с Ман Сити срещу Ливърпул. И после аз играя срещу Ман Сити с Ливърпул. Вторите матчове Наско играя с Марсилия срещу Челси. И 77 Роналдо играя срещу с Челси срещу Марсилия. И така, Миленчо на море да без клип. И да, 3-2-1, чао! И здравейте, потребители! Не ви бъде, ева са нас къде, това си не това е. Мария матч. Значи пикбокс. Да. Ето краса вече в срии. Бъде на комиране. О, сериозе ли? Така и да започваме. Така. Рейна. Бам! И да видим сега с кой ще разгряваме, дами и господа. С вратаря. Чакайте. О, разгряваме с Агуеро, той е пич. Идри! Какво пиче? Де са гледа? Вау, техник! Така. Али бе, човек не са подиграе на детето, бе. Ами, чао да зареди. Буф! И? Буф! Станах силен. Бандо с научки, нали? Погледайте какъв прекрасен гол вкарах. Буф! Стояне, ми се обажда на клиповете ни, бе! Какво ли са, бе? Аре, бе! И така, нека да започваме с матч! Стоян! Ти си драган! И да започваме! И това е гол за тях на Аран... там, Карло! Ти не знам какъв е! Пиши Сникс, аз и така... Сникс! И да... Те се целуват! Какво къде си шамари? Ето го. Ай, гача, бъде. Ай, буба. Сено. И това още е гол на Джерард в 40-та минута. Ой, ай, мълчи, стояние, мога и се остане. Да, едно воле беше и така, пожаме. И това е край на първото по време, ще спъна. И така. 2-0 за тях, леле. Да, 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 да. Лоло! Красавата! И да, о, красавец! И... Бонди, не е така. Да. Ето, не, остай главите! Това беше волето. Това беше първото воле. И да продължаваме с мача. И това е дуспа, дами господа. Чест, господин! И да, правя някакви субституции. С Джеко, Джеко шута! И това е гол на Джеко в 77-та минута от Дуспа. Джеко! Ами да, и това е... О, красавци! Какви... Не, после ще го маркирам, искаш ли? Да. Джъмпът! Да, и ето гола. Така, и да, до следващите гола. Да, и това е гол на Каро в 83-та минута. Не ми пука, няма значение. Вау! И... Не, бе, те ще ме прожаваме. И това е къде челем. 3-1, нещо, няма значение. И сега... Компот. Да, компотче. И сега... О, голо, бе. Нито един. Така. Е, тука, тука... Абе, чакайте за пропуск. Абе, чакай, искам да гледам. Е, да им покажа главите. Ето, това е волето. Дето ме вкараха. Това е следващия гол. Е така беше. След това Пеперина. А не, той, тото е пропуск. Пеперина е вратаря, бе, кусил. Джеко се е изблъцал. И кара
вкарал накрая вкара. И това и ще пръв. Бъде и да видим Роналдо какво ще направи. Здрави, здравейте, Тапа Гиоси. Хайде мълче, бе. Косио. Така, оу! Стай, като пикам. Сега видим с кое величие ще разгряваме. Мада. Фака, мада. Така, и това е Карол, който е де много... Картофи. Да, нищо такова. Картофи. Картофчета. Просто не знам колко... О, да се изчумим стената. А, неща. Уау. Мада, фака. Не знам защо. Човек, те са ми петимата, приятели. Okay. За жалост и пикаеха срещу вятъра и знаме да ги има. О, центрата ме е тръв. Мада, фака. Фака. И така, защото... Бахче и фъка ня, Наско. Аре, човек. Чакай да се избоцам в една дуспа. О, да. Чомбане! Бут! Бут! Е, не стана. И така, да видим какво ще направя в този матч. И това го за мен е Стюарт Даунинг, 14-та минута. Кое величие звъни? Някое величие звъни? Сигурно е Стойко Чупиков 2. Здравейте! Ай, мълче бе. И това още един гол за мен. Общия резултат е 5-1 за Ливърпул. Чудесен турнир чрез тях. Биха Барса, биха Ман Сити. Не, не още не са ги били. Може Ман Сити да вкара 4 гола. А, почваме, аре. Е, заболя ми бедрото. А, омага бе. Извинете, все пак има смяна, тъй че бай. И това още един гол за мен е Керол. Не знам защо, ма ми е лесно срещу Мансити. 6-1. Да, бе, и нещо Ливърпул много хубаво играят. Тъй, че мисля, че те ще спечелят целият турнир. Тъй, че бай. И това е краят на първото по време. Красавец. Така, о, негри. И това назвам всички негри. Така, и... Кво са хилядите, Пагиос? Така, чудесни голове за мен. 3-0, 6-1. За Ливърпул общия резултат и наистина вече смятам, че ако аз играя с Ливърпул, те ще спечелят този турнир. Тоест турнира FIFA 12, Champions League. Така, и добре, да почваме, да продължаваме с 17-то полувреме. И още един гол за мен е 50-та минута, Карал, не се радвам особено. Да, ще радвам те да вкарат, тъй че ще ги подсека в наказателното да вкарат една дуспичка. И... Здрасти. О, да! Гол за тях! Почва се! Вижте, той го увикаля! Играят на жомънка. Започва се разгрома. Да, сега ще ма бия с 6-4. И... Опа, опа, изнете. Бай! И здравейте, искам да я покажем по който стана. Тук ми направиха една атака. Дисни, the best. И вижте този побъркан пиян съдя. И да. Е това го зачах, не ми почват, почват. Ай, почват в 78-та минута. Стоян е, не ми се прена голям футболист. И да, извини. Не само Стоян. Да, Драган. Eliminated. Елимините ти, баба че. Yes! Баба... Дона... Много тъпи голове, само Стюва. Вие то Стюва. Стювам аз. Стюва е второто ти име. Да, твоето. Знам. Защото ти си пълен нуб. Би! Вие това. Това не съм аз, ако не знаеш. И да, добре, Ливърпул се косира. Честитка, миститка. Умри дано и... Бай! Бу. И здравейте на всички, аз съм Аскъл 98 и това е третия матч, когато ще га с Марсилия, срещу Челсея. Марсилия срещу Челсея. Махни малко, сега е моят момент. Чачен видей храчка. Чакай, че ми дай храчка. Чакай, че ми дай храчка. Чакай, че ми дай храчка.
Няма! О, какъв бич! Да, знаме. Така. Идвам да се избосям на този стадион! Орган! Това ти е голям орган. Бетликс е смиба! Така, да спреме, да започнем да правим точки, да се дигнем и бам! И дещо в вашите гол. Миба. И да. Да започваме с мача! Това е гол за мен в на Гонзалес в четвъртата минута. Какво е? Тя стига. Ето, ето гола. И а, да, да продължаваме. И това е гол на Лампард в 17-та минута. Нищо. Yeah! Какъв кейп? Бог да ми напомощ. Оле! Така. Дай тук гола. На Дрогба се стира на Лампард и той вкара. Хубав гол беше, да продължаваме. И това е гол на Фернандо Торес за 30-та минута. Много жалко. Така, сега ще видите гола. Да, много мразя да чакам, ама ще покажа гола. А, ето, така... Да и... Чао. И това е края на първото полувреме. 2-1 за тях, нищо. А, така и нека да продължаваме. Да, и това е гола на Фернандо Торес, 62-та минута. А, така... няма значение. О, сори, без искам. И да продължаваме. И това е края на целия матч, 3-1. Ето, това беше първият ми гол. Буф. Така. Красавец. Абе, да. И да, да видим на 87, какво ще направим. И здравейте. Аз съм с вас. Дикът господин. Така, добре. Много се спи. Да видим скоро ще разграме. С Дрогба. Ех, без прото. Гледайте копро. А не мълча бе човек. Стоян такъв. Така, пръц. Е, добре, да почваме с ма... Жали, кой кос ми има на гърба, бе? Кой? Чих, не на гърба, е тука, като на овко. Видя ли ми на вечери, такива? Хоу, и да, да започваме с мача. И това е края на първото време. Днес нямам настроение, не знам що. Защото фирмата ми за хайвер се разпадна. Нищо. Този една вода и пас задна. Добре, не знам дали ще могло бе и чо. Я ще направя смяна, защото видях, че Дрогба е контузен. Тя го заменя с Анилка. И да, чо. И това е кран целия матч. 0-0. Не беше интересно, че се косира. Както и... Ливърпул. И да. Дождане за този епизод от мен и опа. Омага. Знете, мача продължи и да. Дождане от мен и от нас около 9-8. Чао.